000, стигнах 200 000 копии на Brawl Stars. Тате! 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 Пакамате, видя ли го какво пропусна? Ама, не! Човек, какви си? Вижте го това. Абе! Абе! Остава, Мише! Остава! Как си, я? Имаш ли пари, като се обятвате? За да те оставиме, това не ми се обяснява. Какво правиш, бе? Трябва да направя нещо. Но какво? Никъде не съм искал. Никъде не съм прият. Не бива да продължавам така. Трябва да направя нещо. Нима най-социалното същество на Земята, а именно човекът, не може да си намери място в обществото. Нима на този огромен свят няма място за Миханополис. Ей, браточка, подай топката. Пас ти беше хубав, но знаеш ли кое още е хубаво? Лава Бер, 0 захар. И между другото, трябва да станеш отболист някой ден. И здравейте, драги зрители! Днес ще гледаме изключително заинтригуващия матч. Финал на Шампионската лига Реал Мадрид Ювентус. Ето тук може да видим гърба на новото попълнение на Реал Мадрид Миханополис. Всички казват, че е загуба на пари за Реал Мадрид. Ето тук с много добра атака. Вау, какъв такъв страна на Ювентус. Отново се възвръща топката. Емо, Golden Boy наричан от бяло-черните. И Емо, гол! В началото на този матч. Вау! И това наистина е злото получение на Ювентус. Окей. Изграждане на атака страна на Ювентус, но не. Теодоро навлиза надълбоко и Стоян минава. Гол! 1-1. Реал Мадрид изравнява. Ето Веско, капитана на Ювентус. Ядосан с отборниците си, че са толкова навизени. Окей. Нова атака от страна на Мадрид, но не. Дуспа. Реал Мадрид получава Дуспа в наказателното на края на матча. 70-та минута. А Стоян не изглежда добре. Контузия най-вероятно. Ще трябва да бъде изкаран от терена. За жалост за Реал Мадрид това е много голяма загуба. Не знам как ще се пазят контрол на топката сега. Ето и малко ферплей. И да, треньорът Митко е длъжен да пусне Миханополис. Нека да видим